Здравейте от понеделник! Мамо, Елизабет е изпадна в някаква мания да ми минава между краката. Аз започвам седмицата с малко грижа за косата. Нанасям си от маслото на Мейна Органик с розмарин, което спомага за растежа, против косопати и така нататък. Имам промокод за красивата жена Дени 20. Той е постоянен и той важи за абсолютно всички продукти, които виждате в сайта на красивата жена, да е само за витамините. Защо сега си мажа косата? Защото сега ми е за миене, защото това масло, нали, вече е с отмиване. То си е олио. И няма как да остана с него цял ден или да изляза така. Така че се го слагам, когато косата ми е вече за миене. Да поседя горе-долу час. И след това отмивам. Какво ще да ви казвам? Не знам дали забелязвате, но косата ми е доста по-дълга от преди. И върви ме да прав път, такова чувство имам. Тук се сгъсти още повече. Защото на мен най-много ми уредява ето тук в тази зона, между другото, ако уредява. И това е кофти, защото като се върже жената, опашка си личи. На мен съботата и неделята ми бяха много интензивни, но не снимах за влога, тъй като тотално изключих, за което се извинявам. Направих много яки маникюри, за което много се радвам. От тази седмица вече би трябвало да почне пристигането на мебелите и на тези неща и да се случват нещата с салона. Те няма да могат да се случат за една седмица, защото някои неща ще се забавят по-дълго време с доставката им. Но което дойде ще бъде оправено и така ще стигнем до един прекрасен финал. Прахоловителите... Не, виждате само кръка. Прахоловителите ще се забавят, защото те по принцип се поръчват по поръчка. И ако няма случайно налични, трябва да се чакат, но няма проблем. Важното е, че ще ги има. Важното е, че ще ги има. Ще има нови лампи, нови праховители. Салона като цяло вчера си говорих с една съседка, която идва при мен. Една от мамите в нашата групичка на мами, която така се сформира съвсем случайно. И като й обясних идеите ми как ще го направя, и тя много го хареса. А тя е първият човек, на който съм обяснявала по-подробно. Просто случайно се получи. И много се зарадвах, че това, което съм замислила, се хареса, защото все пак аз не го правя само за себе си, а го правя за хората, които посещават салона. И на тях да им е готино. Имаш бутушна, мамо, браво на тебе! И вече сме си вкъщи и сега ще отворим пратката на Елизабет. Поръчката за Елизабет от Зара. Това е за мен от MyProtein, което си купих от новата колекция с промокода. На Зара най-много им харесвам начина на отваряне на кутиите, защото си има едно такова деца търпа и само много много. Няма нужда от ножици, особено за хора като мен, които винаги забравят да си вземат ножицата. И винаги е много готино така. Опаковано. Гледаш какво сме си купили от Зара? Шапка за лятото, защото старата я умаля, тази на сърчица. Дъщеризон, мамо. Припадам от слабост, вижте го на сърчица. Искам вече да е топло, слънчево, да мирише нацъфнали дръвчета и да излизаме след такива по-тънки дрехи, нали, мамо? Една блузка, която не е ватирана. И тя има какво? Сърчице! На лактите. Да, възглавницата ли си показваш? Да, мамо, много се е сладка. Дайте да продължим. Едни розови дънки с сърчица. С мамо, много си сладка. Още едни дънки с сърчица. Това е от тяхната колекция с Свети Валентин. Жестока между другото. Една жилетка. Много сладка. И малко тениски, защото тя няма тениски. Умаляли се от миналата година и да има поне една-две. Сега като... Майка ти какво е направила? Майка ти поръчва две еднакви тениски. Няма нищо. Няма нищо. Имаме и в бяло. Имаме една пижамка. Аз взех същата като нейната. Много сладка. Много сладка. Миналата година ги изпуснах и ми бяха цвят. От тази година ги хванах. Едни чорапи, уникални.
И тук какво имаме? Бодите с дълъг ръкав. Тук какво сме ти взели, мамо? Очила. Да ти ги отворя ли? Дръжте. Няма, аз ще успея, мамо, не трябва тати. Винаги като се затрудня с нещо аз и тя има реакцията да извика баща си да ми помогне, баща и да ми помогне. Я да видим дали ще ти станат. Еми супер, малко са ти големички, ама си добре пак. Много си готина, мамо. В тях ли ще стоиш? Махаш ли ги? Много сладичка си. Да, много са хубави. Браво! Не дей, аз ще ти ги слагам. Не дей, че ти тези не са като твоите издръжливи и ще ги щупиш. Оле, Боже, Господи, майка ти направо се е заляла с тези пантофи, бе, мамо, ти ще ги носиш до година. Добре, аз имам същия размер, просто друг модел от Zara и защо не бяха толкова големи. Да, те са за... Нищо, мислим в перспектива, Да ги развържа и сега изчакай да видим. И тук какво има? Ластици и фибичка. Сложи ли фибичката? Искаш ли фибата си? Малко няма да си отива с това, с което си в момента, но... Ето така. Дай. Искаш да ги мериш ли? Те ще са ти много големи, мамо. Те са супер големи, мамо. Те на майка ти още малко ще станат. Дай. И в същото време не са, значи аз просто нямам представа за Елизабет, защото погледнете, изглежда много голям. И като го наложа на пантофа, с който е обута, разликата е минимална. Обувам, мамо. Чакай. Не мога! Аз съм манячка на тема чаша и като видях тази чаша. И паднах, вижте какво сладко. Мама, има много чаши. Защото така не ми ползвам другата. Това е комплекта късия клин от новата колекция за Свети Валентин, която е толкова като това гама и просто взех толкова с клин за лятото, защото така иначе нося клинове предимно и ще ми трябва един потник си взех. Не, гъщеризон. Това изглежда много малко. Това изглежда много малко, това трябва да се мери, ето ти го вижда го. Това трябва да се мери. Изглежда плашещо малко. Искаш ти да го покажеш? Ето, покажи го. Изглежда плашещо малко. Я да видим, това ми е пистолето. Ето го, много яко, защото е така отпред е застъпено ето по този начин. Много красивичко. Ето да видим следващата кутия, където трябва да е най-чаканото бижу от мен. Един бебешко розов екип, който просто седях и чаках кога ще пуснат колекцията, за да не се... Очилата ли си показваш? Много са хубави. За да не се изчерпа. Защото просто е уникално бебешко розово. Аз съм много на тема този цвят, така че... Ето го. Ето го бижуто. И с моя промокод си го взех този целият тип за 50 и няколко евро, което е супер, защото промокода ми носи 50%. И аз се възползвах на макс него този път. Но си взех М по съвет на Сузи, така че може да ми е малко голямо, тъй като Рени е с М-ка и каза да си взема този тип М и аз вижте го бежко розово. Много е. Още го мерим. Първо да се разкопчавам свободно, защото и това е долнището, като то не е ватирано, то е точно за пролетта. Има си джобове, има ето тук логото на MyProtein, много нежничко стои. Търпение да го носи този алик. И много се отива и с това бюстие, като с това комбинация. Иначе аз имам и розово такова. Очилата ли си показваш? Много са ти хубави. Пантофите, мамо, много са ти хубави. Твоите неща са по-хубави. Добро утро от вторник и му я парчем. Нямам търпение този бутон да порасне. Там да го сложа. Там не мога. Ето и Елизабет. Днес сутринта не започва отново динамично. Тази ми остава време да снимам. Да, много сте яки обувките за влога. Отиваме до Спиди да изпратиме топа към цеха. Бяхме за ципове. Преди това трябваше да снимам рил, който ще сте видяли в шортс. За промокода ми за Балтия. Той е 7 дни, така че би трябвало да обхвана и влога.
да го чуете и тук, но аз съм го съобщила и там. Ето го идва баща ти, който ми взе топла матча, за която нямам търпение да я опитам тази топла матча с ягода от The Glove. Промокода носи 20% отстъпка и въжи 7 дни за поръчки от 100 лева нагоре. 50 евро. Прибрахме се вкъщи, на прибиране за вкъщи, аз цялата съм в матча. Просто страхотно. Всичко е за пране по мен. Много мразя така да се получи. Много мразя да си мацам дрехите. И това ме побърква, меко казано. Искаме пералня. Спокойствието вкъщи е топ. Да те ям ли? Къде да те ям? По краката! Дай ми те крака! Ой, бебенце! Вижте го колко е голямо това бебе. Вижте го колко е голямо. То не е бебе вече, бе. Голямо бебе, голямо бебе. Така ли, мамо? Голяма ли си? Голямо момиче. То не е бебе, голямо бебе. За мен винаги си е бебе. Най-милите последователи на света. Едната мама, на която подарих дрехи в Инстаграм за нейното момиченце, е изпратила подарък за Елизабет. И ето я бележката. Благодаря ти, Дени не се промени, за прекрасната Елизабет и то мамо котенце. Ще го покажеш ли? Много е сладко, много мило. Много е мило това, направо не мога да повярвам. В смисъл, като цяло аз дрежките, които подарявам, ги подарявам с идеята да помогна и по никакъв начин не очаквам да има обратна връзка. А сега се получи като размяна на подаръци. Е много мило, защото съм си една много готина общност. Но вижте колко са сладки. Може ли само да взема? Чакай да взема. Това са едни масла на Дотера. И сега ще ви обясня малко повече за тях. Това трябва да направя комплект. И да се ги смесвам и да си ги правя. Бурчета, аз имам шишенца, защото съм взимала, това трябва да е за мен. Взимала съм и от тези масалца. Ето тя ми е изпратила и шишенца, в които да се смесвам с ролончета. Взимала съм 2 пъти от тях и сега последния път, като тя се разболя, бях по-сериозна и я мажех всеки божи ден, всяка вечер. И силно вярвам, че благодарение на тях и мина по-бързо. Ето така изглежда. Ще ви оставя инстаграма на Вики, не пипаме, защото за по-подробна информация може да се обърнете към нея. Това е дифузора. Какво е различното на този дифузор от другия, който имаме, увлажнителя на Philips? Различното е, че този е специално създаден по такъв начин, че маслата да не му навредят. Искаш да го отворим? Маслата да не му навредят и да може да се използва по възможно най-правилния начин. Трябва ножица, мамо, иначе ще го скъсам. Нямам търпение да го изпробвам и започваме все повече и повече да си ги използваме. Вкъщи ще мирише на спа. Най-важното не е, че ще мирише на спа, а че ще има добър ефект за цялото семейство. Вики има 2 деца, доколкото си спомням. Трябва ножица да взема, мама. И наистина аз смятам на този етап, че съм доволна от тези масла. Смятам, че при по-сериозна употреба ще видим още по-добри резултати. Може да споделите вие дали използвате такива. Аз съм виждала много мамите в TikTok, които си мажат дечицата по кръчетата, по гръбчето, по гърдите, точно както аз мазах Елизабет, с различни съчетания на тези масла, тъй като те помагат дори при температура. Аз сега мазах с имунобуст, който Вики ми беше направила, с добавка розмарин, който спомага за по-бързото заздравяване на организма при вече наличие на разболяване. Не пипаме, само миришем. Мирише ли хубаво? Не ги вадим, защото това не е за бебе. Не, това не е играчка, мамо, това е важно нещо и не мога да ти давам с това да играеш, вземеш да направиш някоя голяма беля. Елизабет си е дрямката, аз умирам от болка в раменете вече, но всичко е поръчано за салона. Останаха само продуктите от Яна Nails, но тя ще ги поръчам. Аз имам снима на поръчката, просто трябва да видя кое дането ми е писала, че го има в салона и кое го няма.
И да се обадя и да ги поръчам тези неща. Искаш да си покажеш чантата ли? Ето я маничката, която си хапва следобедната закуска. Направих и мюсли. И чорапа да си покажеш. Ето го, вижте го какъв чорап има. Мали! Да, много обича тя да си показва пантофите, чорапите. Това е... Да, имаш сърчица, не яйчица. Бъркаме малко сърчицата с яйчицата. И като види сърчица, почва да чука, се едно са яйчица. Но няма нищо, нали, мамо? Сега ще ходим до Бебка, мама да ти вземе да ти направи украса за Свети Валентин, нали така? Да. Ето и тук имаш сърце. Айде върви да ядеш при тати, че те чака. И така вече мога да спя спокойно. Съвсем скоро всичко ще е готово. А Георги ще има да си сглабя. Да се украсявам. Трябва да отидем и за една розова боя. Та хубавата новина е, че всичко е поръчано за салона вече, най-сетне. Лошата е, че ще дойде някои неща, ще дойдат и до 12 работни дни. Което е много за мен. Много е за мен и се напрегнах, защото очаквах, че едва ли не друга седмица сме готови. А ние няма да сме готови. Аз също много мразя да чакам. Много съм нетърпелива и такива положения ме напрягат доста. Но той живота ми ги изпраща, за да се науча да чакам и да съм по-търпелива. Нали, всеки има някакви уроци да си вземе в този живот. Аз съм убедена, че един от мои уроки е да съм търпелива и да чакам, защото това е нещо, което най-много ме дразни. Аз лично винаги подранявам, винаги съм на време и много мразя да чакам. Или да карам някой да чака, защото аз го мразя, следователно не го правя към другите. Чихме до Пепко, но почти всичко за Свети Валентин беше свършило. Да, ето имаш, тя си взе багерче. Поне това и обувките да ви покажа отново. Купих балони, които имаше. По принцип исках балони в формата на сърце, но нямаше. Имаше и други червени, пак бива. И сега тъкмо, че сетих да пусна Георги да ми купи вестници. Какво? Да сядаш отпред? Не може, мамо, ще ни се скарат. Добро утро! Настъпваш ме от сряда. Ние чакаме бащата на Елизабет, чакаме Георги, защото така се изрази бащата на Елизабет. Слезнато НАП да свърши малко работа по новата фирма и после ще ходим да закараме колата на автомитка, че е леш положението, особено за отвътре най-вече. Проблемът е, че Георги кара колата на автомитка винаги в мола и за това ще отидем рано сутринта, за да има максимално малко хора, тъй като знаете, че аз преди много обичах да ходя в моловете, сега ходя много рядко, само по някаква необходимост. И в такива ситуации често казвам все повече и повече да обичах онлайн пазаруването покрай тази маничката. И така, поръчах ни с всичките неща за салона. Останах само новите прахови витри, защото те са два, защото две от бюрата са си нови, така или иначе. Да се поръчат и да пристигат лека по лека нещата и може би в последващ или последващ влог ще видите готов целия салон. Елизабет, ела тука! Елизабет, мамо, моля те! Ей, Лигличко! Лигличка ли си? Я покажи на колко си години? Една? Ето така мамо ги показваше. Аз почнах да я уча да показва на две и тя вече почна да се омотава и направо пери цялата ръка. Вижте каква е Лигличка. Ти Лигличка ли си? Лигличка! Мамо, някои хора много ще ни осъдят, че си Лигличка. Не ми пука. Не сме те направили толкова трудно, че да бъдеш войничка. Като бях малка, казвах така. Да. Тати ли търсиш? И днеска сме с тати, защото ти вчера плака за тати ли? Плака ли? Как плачеш? Така ли плачеш? Ей, Лиго. Голямо бебе, това маничкото бе, голямо бебе. Ходи ли ти сутринта на гърне? Ходи ли на гърне? Защото порастваш и трябва да ходиш само на гърне, нали? Не така ще паднеш. Тя приема колата за катерушка. Спряно ли е движението на колата, просто не може да се стои в столчето. Абсурд. Днес направо изключих да снимам за влога. Закарахме колата на автомивка и оползотворихме малко време в мол, което много рядко ни се случва на нас, между другото. Вижте какви сладки кецове взехме от Зара.
Да, много са сладки, мамо. Разбира се, те са пролети тя бута сега, защото сме излезли само с колата и тя няма да излиза никъде. На здраве. Винаги такива по 2 пъти. Винаги. От новородена киха по 2 пъти. И реално те са чисто нови кетове. Тя не е водила навънка с тях. Виж горе птиците, мамо, виж колко са много. Олеле, олеле. Това ще е много интересен и натоварен ден, така че може би ще ви снимам повече тогава. До салона съм. Вечерта ще излизам с мамитата, както ни се казва групата в Инстаграм. Да, мамо. Мама ще излиза, това се случва много рядко на твоята майка да излиза. Главно, защото ме мързи. Признавам се, аз малко съм мързела за такива неща, защото постоянно имам някакви задачи да върша. И просто по край работа и такива неща ме мързи. Ай, хубаво човек да излиза, хубаво. Така че ще го коригирам това тази година да е по-честичко. Добро утро, четвъртък, аз си накъдрих косата. И в момента оставаме да изтине така, затова изглеждаме толкова нелепо. Да, мамо! И сега идвам. Сега ще ходя да чета приказки на малката госпожица. Но преди това искам да направя това действие, защото имам нужда от него. Идвам, мамо! А косата съм я напръскала с лак за коса. По принцип аз много мразя. Но тя трябва да издържи до вечера. Горе-долу в добър вид. Защото няма да имам време до вечера да си оправям. За до вечера да си оправям. И затова си реших проблема от рано сутринта. Идвам. И като вечерта ще излизам с мамита. Както ви споменах. И не съм си кадрила косата, не знам от кога. Вижте каква е якичка. От много отдавна. Да взимам книжка, нали? Коя книжка да взема? Виж как за патетата. Коя книжка да взема, мамо? За патетата. И моята тактика е да я накъдря. В случая по принцип не пръскам с лак, но сега я напръсках, за да издържи повече. И да я оставя да изтине максимално дълго време преди да я разрошвам. С пръсти или с широк гребен, ако имате. Аз нямам широк гребен, затова си я разрошвам с пръсти. Сега сядаме да четем приказка. После в 11:30 съм до салона. Ще отваряме поръчката от Яна, тя пристигна. Не търпете. Много обичам много нови материали и така сега бих си сложила една диадемка на главата, но ще си развалим косата и затова ще се мъчим по този начин без диадема. Да. Мама има пачо. Я покажи твоята жилетка колко е хубава. И аз си махни, мале, имаш сърца и възглавницата. Тя има нячка с тази възглавница. Това е нейното гуш. Да. И имаш и носленце. Имаш биба. А не трябва, мамо. Имаш и пантофи. Мале. Имаш и памперс. Айде. Не знам какво ви снимах преди малко. Сега Елизабет ще вземе телефона. Отиде снимането, отиде. И така сме като по Коледа. Аз съм вече в салона от доста време. Даже запаковахме малко от новите неща, които са дошли на Яната. Чакам си моята клиентка да я снимам. Много ще ви покажа на вас. И новите лампи са жестоки. Ще ви ги покажа, защото знам, че има хора, които се интересуват от тях. Знам, че ме гледат маникюристи, имам предвид. И може да се поберат даже 2 ръце вътре в тях. Ето ги, дами и господа, и са с новата акридел база на Яна Нелс направени и заравнени. Погледнете колко хубав цвят. Много хубав цвят. Забравях му името, но може да разгледате в сайта на Яна Нелс всички акридел бази. Много твърда, стои буквално като гел, а се заравнява като гел лак. И сме готови. И новата пила, едната. Вижте, тя е жестока, просто е жестока. Много яка. Тук има много нови лакове, много нови цветове. Доста голяма част от нещата вече са извадени. И по една нова лампа за всяко едно бюро. И тениски за момичетата има. Те си взеха вече техните. И така, ето ме и мен. Сядам да работя. Като говорим за цени, нека да поговорим за цени малко и във влога. Клиентката ми в момента за първи път при мен и е дала 30 евро за този гел лак. Укрепване с гел лак.
погледнете. Просто погледнете за какво става на въпрос. Какво наслояване, каква дебелина. А за формата, по принцип трябва да е права форма, но тези ногти на места са малко... не са прави. Хайде, няма да използвам. Но това струва 30 евро. Вие бихте ли платили 30 евро за такава работа? Да ви попитам и вас това в блога. Аз не взимам 30 евро за гел-лак, само да вмъкна. Това е новия маникюр на моята клиентка. Само да покажем и дебелината на ногтите. Каква трябва да е по принцип. Ето ги отстрани. Много ми си дизайн. Много ми харесва този модел. Много ми харесва, че най-сетне прави някакви по-разчупени модели и аз. Липсваше ми, признавам се. Рязка смяна на външния вид. Да, ти си рисуваш и си учиме думички тук, нали? Поръчах и от сайта на Уча думи. Ето тази дъска, която може и да рисува и отделно слагат карти и се учат думи, издава и звуци. С писалката пишеш. Така ли? А мама какво прави на работа? Ногти ли? Къде са ти ногтите? На пръстите? Точно така, там са ногтите. И мама ги прави на каките ногтите да са красиви, нали така? И ти си с тати през това време, м? Да. И сега сме до шивачката, тъй като има объркване с плътя, който сме поръчали. Са ни изпратили грешния цвят. Да, имаш бутуши, много сте хубави. И трябва да поръчаме наново, което ще забави процеса. Естествено, няма как да минем ние без някакви... Да, много е хубава тази дъска. Рисуваш? Да ти изчиста ли да рисуваш пак? Няма как да минем без някакво забавяне. Ние. Или някакво объркване. Това вече е ежедневие. При нас ние някакси много по-леко с възрастта приемаш нещата. Между другото, днес едната ми клиентка ми каза, че изглеждам на не повече от 25, което е един страхотен комплимент за мен, защото аз ставам тази година на 30. И вече се радвам, като ме правят по-малка. И така, общо взето пристигнаха, видяхте в салона доста нови неща, но сега си чакам мебелите, защото те ще направят голямата разлика. Ето го плътя. И отиваме и за боя до практикер, защото ни трябва да боя за салона. Минахме през практикер, купихме боя, купих и много готин брокат за боята и най-вероятно ще го сложа, не съм още сигурна, но го взех. Сега Георгия до лекции, аз вече мога да си легна да си поспя, но няма да мога, защото имам планове да изляза вечерта. И няма да го пропусна, защото ако сега не изляза, не знам кога. Сега се прибрахме и си отворих остатъка от поръчката ми от Trendyol. Оказва се, че в салон съм поръчала кълъфи за възглавници, но съм много доволна. Между другото, много са готини. Като качество, мамо, не си го слагай това на лицето. Тако по-лесно ще може да се изпират. И спално бельо за нас поръчах и съм очарована. Вижте тези кълъфи, какви са големи. Вижте колко са сладки. Да, ти имаш нов парцал. И си върви с чаршаф, който да е за завивка, с долен чаршаф с ластик. И отделно има и още един комплект калъфи. Девет комплекта е с 4 броя калъфи за възглавници, което е супер, защото така или иначе ние имаме по 4 калъфа на леглото. И това отива директно за пране. И отделно, Елизабет ви го разхвърля. Пристигна моята пижама, която е памучна и е много яка. Ще доставя линкове за моите колекции в Trendyol под блога. И с код February имате до 40% отстъпка. Добро утро от петък! Добро утро в 10:30 сутринта. Леля Виденица с нощи се прибра в 2 часа през нощта. Чак не мога да повярвам. И не съм ходила на бар. Ето, мамо, имаш много хубави обувки. Бяхме в Паваж, толкова си говорихме, че Паваж затвори и си ни изгониха общо сето. Обувки имаш, да. Много хубаво си изкарахме, много хубава приказка си отворихме. После продължихме да си говориме пред входовете. Изобщо затвориме си много готина групчика и аз много се радвам за това нещо, защото просто е страхотно. Аз много обичам такива неща. И като човек, който е израснал с компании, и тук в Пловдив реално аз имам приятелки, но не и компания. Има разлика от двете неща. За мен поне лично и за мен е много хубаво човек да има и компания. Особено така както децата са ни през 2 месеца горе-долу родени. Още по-готино за тях, защото и те си играят. И всеки ще е доволен. И всеки ще е доволен. И така просто изключих да снимам, тъй като аз не искам да навлизам в личното пространство на мамите. Все още. Някой ден, като в смисъл по-напред във времето,
бих снимала някакви неща, бих се пресрамила, но признавам си мен, въпреки че се занимавам от години с социални мрежи, ме е срам на моменти да снимам пред хора. Или е така да изляза, примерно сега с тях, кажа, чакайте сега да снимам за влога, малко не ме кефи тази идея. Да, мамо, имаш опашки ли? И ти си беше с тати? И той те приспа? Така ли? И каза, чел прозореца на мама? Мале. Мама беше с мамите навънка. Да, и се събираме да играем с децата, нали? И така мина вчерашната вечер, даже днеска успях да спа до 9 сутринта, чак не мога да повярвам. И днес тръгваме си пак по задачи от сутринта. Новите прахоловители са дошли доста бързо, което мен ме изненадва. Да, но са тук и отиваме да ги вземем, за да ги дадем на момичетата. Бюрата също са в Икеа. Георги трябва днес, докато тя спи, да отиде да ги вземе, тъй като трябва да бутна тези седалки, да махне едното столче, за да се поберат 4-те бюра. И ще ходи да ги сглабя едно по едно. Би трябвало да му е бързо, защото си купи липсващите части за винтоверта. И чакаме друга седмица. Мебелите да идват. И аз трябва да отида да боядисам някои неща в салона. Днес или утре. Или в неделя. Може и в неделя да го направя, защото така или иначе в неделя ще идвам за една клиентка. Ще ходя, няма да идвам. И така смятам да приключа тази седмица влога. Надявам се да ви е бил интересен, да съм ви показала достатъчно различни аспекти, защото даже вече не помня какво съм снимала. Не забравяйте да пишете в коментарите вашето мнение или въпроси за каквото и да било. Също така съм много благодарна, ако се абонирате за моят YouTube канал, като натиснете бутона subscribe и камбанката. И разбира се, ако ме последвате в моя Instagram профил Деница Василева 1991. Не си забравяйте пачовете, особено ако наближавате 30 стака. Аз не съм ги сложила и се личи. Благодаря ви, че бях с мен това видео. До скоро, лека вечер или прекрасен ден. Мамо, казваме ли чао? Чао, чао, чао!